Малко след 7:10, в четвъртък, сутрешния блок на BTV продължава с тема по ваш сигнал. Заради множество строежи, жителите на столичния квартал Малинова долина са принудени да минават през кални улици, а асфалт почти няма. Това не е от местата, където асфалт няма, но той не се вижда, просто защото там има кал и мръсотия. Диана Теодосиева сега е на място. Диана, здравей! Добро утро от квартал Малинова долина. Един от кварталите в София, в които в момента има така доста активно строителство, но пък резултат от това строителство може и да го видите и в момента. Множество дупки. Тук асфалтът наистина е доста изронен. Има много кал заради тежките машини, които преминават от тук, за разлика от мен, която днес ще мина само веднъж от тази улица. Хората трябва ежедневно да преминават от тук, да карат колите си в тези дупки, както и да преминават с детски колички. Възможно ли е всичко това, ще ни кажат и самите те. Казвам добро утро първо на Елена Никола, която ни подаде сигнала. Да ни кажете всъщност от кога продължава това? Ами всъщност това продължава от както горе-долу ги има тези блокове, тъй като новите строежи се появиха в така в един период около 10 месеца започваше блок след блок, блок след блок и съответно улицата се разбива до неузнаваемост. Няма въобще настилка, вие сте минали през нея, видяли сте. Няма как да се опише. Това просто трябва да се мине през него всеки ден, по няколко пъти. Има тук съседи с малки деца, има хора възрастни, които просто тук не може да стигне линейка, абсолютно не може да стигне. Някой, че дори шеги са тръгнали между вас, дали сте успели днес да минете през тези дупки? Да, сменяли вайбър съобщения с съседи, които сме с една марка кола, дали сме минали през въпросната дупка днес, дали да изравяме другата кола, защото наистина няма минаване. Просто дупките са потресаващи. Подавали ли са сигнали обаче към столичната община, към районната община? Ами лично аз съм подавала два сигнала. Съм подала и към столична община, и към район Студентски. Като от столична община, ако бъдем честни, ми отговориха буквално на следващия ден, че сигналът е прехвърлен към район Студентски. Тоест всичко спира в район Студентски по някаква причина. Нямаме друга комуникация. Търсили сме варианти във Фейсбук да алармираме посредством страниците на и на столична община, и на район Студентски, включително стагване и на кмета тук, и на кмета Терзиев, за което търпяхме критика, как може кмет на два дена. Ами може, трябва. Тук са се събрали и други ваши съседи. Ако трябва да преминете от тук пеша, как се случва това? Случва се с молитва, една кръстни се, поливаме водичка и минаваме, ако трябва да я пеша. И другия вариант, нали, който е с кола, пак е, нали, това е еквивалентно кошмарен, защото пък страда колата. Нали, то вие сте минали от тук, най-вероятно. Та така. Случва се, зорлен се случва, да, на пук. Тук казаха, че има и хора с малки деца. Вие казаха, че много трудно преминавате. Много трудно, за да стигнем най-близкия ни парк НСА, спортната академия. А за да стигнем до него, трябва всъщност да си подпалим колата, да стигнем поне до улицата на НСА, която е малко по-кална, да си свалим количката, детето, тъй като ако минем с количката тук, повече просто трябва да я хвърлим в кофата. Няма какво да коментирам. Въобще не е помислено. Трошиш количката, трошиш си автомобила, да, редовно всичко. Са не за ремонт. Да. Така че, то просто, че никакъв контрол няма. В смисъл, то е пълно с скал, дупки. Всеки си прави каквото си иска от инвеститорите. Ето сега, примерно, на този новия строеж си сложили нещо ограждение. Ами те нямат разрешение. Почват да правят нещо, примерно да строят. Те строят и през нощта, нон-стоп се чува бункане през нощта, в 10-11 часа строежа е активен. Абсолютно. Няма шум, дейност, аз съм пускала много сигнали. Супер много, в приложението ми е пълно с сигнали и общо взето отговор е същия като на дамата. Да. Към столична се община. Потърсихме и столична община, които пък казаха, че столичния инспекторат са идвали тук на място, правили са проверки и са наложили глоба на фирмите изпълнители, които всъщност, чието всъщност тежки машини излизат тук с непочистена ходова част. Обаче след тази глоба, има ли резултат? Видяли сте да се почистват улиците? Не, нямаше едно почистване преди два дена, което беше супер странно, тъй като то беше в буквално почти в дъжда и те просто отмиваха цялата кал към каналите, които да се запушат. Там имаше един огромен гьол, който ние не можем да минем по никакъв начин. Беше толкова огромна локвата, че трябва нещо да си просто да си минеш, не знам, с гумени бутуши, ако си пеша или нещо. А да не говорим в инвестиционния план. Очаквате сега да се случи, най-вероятно някой от отговорите и стъци ни гледа в момента. Много е дълъг, да.
Само да кажем, че тази улица беше асфалтирана преди година и половина. Беше чисто нова, имам снимка на телефона. Чисто нова. Идеална. За две години ще се сипа. Пиеш кафето на нея, дето вика, но просто е отвратително. Отвратително. И въпросът е, че няма абсолютно никакъв контрол. Абсолютно никакъв контрол. Никой абсолютно нищо не прави по въпроса. Всеки си прави каквото си иска от инвеститорите, строят, те сега става в 7:30 и се почва яко удари и така до късен вечер. Много ви благодаря. Да. Както виждате, изключителна нетърпимост тук от хората. Кални улици, постоянен шум от строежите. Тук, както разбрахте, Столичната община отговориха, че има санкции за фирмите, обаче резултат очевидно няма, така че ще проследим, ще чакаме да има наистина резултат, в който улиците ще са почистени и хората ще могат да минават от нормалното, както пеша, така и с колите си. Диана, само един въпрос. Ние тук с Злати ви гледаме и се чудим, това Столична община специално за вашето включване ли изгасиха осветлението, за да не виждаме какво е положението, или въобще няма лампи там? Не, всъщност тук няма осветление. Това споделиха и хората преди малко. Лампи абсолютно няма нито на тази улица, която се обета, нито на съседната, която ви показах в началото. Така че явно проблема в този квартал изобщо не е един или два. Еми, явно на стъпки трябва да го караме. Първо, улицата, която е имало, е била хубава да бъде възстановена и да си има асфалт, да няма дупки. Второ, да има осветление, хората да могат да видят, ако все пак има някакви неравности, да не си потрушат краката или автомобилите. Въобще комплекс от проблеми, в иначе новия квартал Малинова долина с много нови хубави сгради. Сега обръщаме поглед.